И хора, днеска ще оценяваме брейн родовете. Тралалеро. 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 Добре. За сега. Тралалеро. Бикус. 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 Добре. Бикус, дикус, дебикус, дедикус. Балуди люли. Балуди люли лоли, балуди люли лоли. Оп. Балуди лоли, балуди люли. Това филтър е много бъгъв. Той. Фейворита ми е балуди люли лоли. Капибарело, кокосини. Оп. За малко ще имаме да изберем клюберени от кокосини. Добре. Емите вече почват да се повтарят само балуди люли лоли. Ай, чао.